Здравейте, приятели! В това видео ще ви разкажа за един много интересен уред, който не струва някакви невероятни пари, а е много достъпна цена, въпреки това върши чудесна работа. Това е електромагнитен тестър на електромагнитното поле, измерва в две единици, значи в микротесла и в милигаус. Аз лично предпочитам микротеслата, това са индукция на магнитното поле, а в гаус се измерва отново плътност на магнитния поток. Така изглежда уреда. Стандартни батерии, 3 кутия. Това пък е друг уред, който също има доста възможности. Има много повече от този възможности, но струва много по-сериозна сума. В момента той измерва радиоизлъчването от модула на Wi-Fi връзката. В момента е свързан към рутер, за да показва това видео. И магнитното поле, заедно с електромагнитното излъчване, се променят. Това е друг лаптоп, на който съм включил същото изпитание и сега да видим уреда как работи. Така, явно има зони, в които магнитното поле е по-активно според този уред. Видяхте как има и аларма, и подсветка. Между другото, подсветка на самия уред може да я включите от тук. Това е много приятна функция. Така, изненадан съм на каква цена се прави нещо наистина качествено. Пластмасата също е много плътна и много добра. Така, тук съм сложил един такъв от старите магнитни дискове, за да ви покажа, че не се влияят пасивни магнитни полета. Т.е. няма да ви излъжа, защото съм ползвал уреди, които учат и пасивното поле и не се получават коректни данни. Така, отивам при другия лаптоп. Той е по-нов модел, излъчва повече. Другото да ви покажа този уред, ще го сложа отстрани. Много бързо затихва това поле. Значи някъде тук е излъчвателя за Wi-Fi връзката, където са по-активни нещата. И сега ще отида до самия рутер. Ето виждате, към него са включени два лаптопа. Така, при отдалечаване нещата отихват. Сега, много интересно дали има някакво активно поле около таблото за електричество. Тук нещата стават много сериозни, около 10 пъти повече от самия рутер. От рутер, от лаптоп. Така, би било интересно да ви покажа смартфона как подскача при всяко позвъняване, но нямах късмет да не звънне смартфона в момента, а от него снимам. В друго видео ще ви разкажа за възможностите за отчитане на полето от смартфоните. Той има пикови стойности, където са много по-високи, отколкото при лаптопа. Нормално е радиочастотния модул там да свързва GSM мрежа с началото на пикова стойност. И така, уреда е много добър, препоръчвам ви го. Много приятна кутийка, пристига добре опакован, има книжка с инструкции дори на английски език. Това е устройството. Освен всичко, отчита и температура. Какво още за него? Така, може да отчитате максимална стойност. Тоест, при този лаптоп максималната стойност е 0,92. Сега отиваме при този модел и да видим дали ще надхвърлям. Така, ето тук има места, където тя достига до много сериозни стойности. Сега рутера не може да надхвърля тази стойност.
1257 микротесли. Електрическото табло надхвърля тази стойност, достигайки до 17,92. Това е уръчето, надявам се, че съм ви бил полезен. Може би ще участва и в други видеа. Приятен уред, струва си покупката, цената е доста приемлива. Довиждане и хубав ден!